Емоционалната интелигентност. Откъде да започнем? Първо, емоционалната интелигентност е, може би, една от най-трудните за усъвършенстване и изисква работа, изисква време, изисква внимание. Но емоциите са там да ни служат. Те не идват случайно. Могат да бъдат много мощно оръжие и много често обаче ние ги потискаме или пък някакси, понеже не ги разбираме логически, ги смитаме настрани от килимчето и не се опитваме да не се занимаваме, защото те реално рано или късно по един или друг начин си намират път навън. Исках малко да поговорим по темата и да се поразмислим как можем да сме по-емоционално интелигентни, какви инструменти можем да използваме и няколко точки, които може да обсъдим, като първата е това да сме по-осъзнати и да се опитваме да правим стъпка назад. Какво ще рече това? Много често, не изпитвайки нашите емоции, не оставяйки те да излезнат, ние попадаме в ситуации, в които ставаме емоционални и сякаш те ни контролират. То може би и за това започваме да не ги харесваме един вид, но идеята е, че те ни контролират и не мислим един вид трезво. Така че първото нещо, което може да се опитаме да направим, е малко да сме по-осъзнати в тези моменти и да не оставяме емоциите да ни контролират. Което не значи ние да ги потискаме. Напротив, значи да се опитаме просто да дадем една стъпка назад и да ги видим. Да си кажем, добре, сега това ме накара да се почувствам по този начин. Така че осъзнатостта определено е нещо, което бих казала, че е най-силният инструмент към това да сме по-емоционално интелигентни. И всъщност второто е това и да ги изпитаме тези емоции, защото ние по един или друг начин трябва да ги изкараме и, както казах, те идват с причина. Та идеята е, че като ги изпитваме, ние ги преработваме. И когато сме щастливи, когато се радваме и сме въодушевени, можем да го покажем, можем да го изразим, да прегръщаме нашите близки. Когато ни е тъжно, можем пак да прегръщаме нашите близки и да си поплачем. Идеята е, че можем да се опитаме да намерим нашия начин, по който да ги изразяваме. Малко като децата, те сменят настроенията, точно защото всяка емоция, която им идва, те я изпитват и след 5 минути нищо им няма. Продължават си играта, не таят нищо в себе си от към емоции, защото те веднага ги изразяват, веднага ги изпитват. И всъщност много често изпадаме в ситуации, в които емоциите ни контролират, точно защото не се оставяме да ги изпитаме и всъщност ние се отдалечаваме от тях. Колкото по-отдалечени сме от собствените си емоции, толкова по-има шанс те да избухнат, да започнат да ни контролират, да се изразят в някоя болест. Всъщност това ме води и до третото нещо, което исках да коментираме. Тригъри или спусъци. Някой може ли да ми каже коя е комисията за обновяване на език? Спусъците са ментална, емоционална реакция на нещо, което обикновено не е всъщност голяма работа. Даже бих казала, че тук да правиш от мухата слон е много подходящ израз. Не го казвам с цел, за да си мислим, че драматизираме. По-скоро можем да се опитаме тези ситуации да ги разучим. Какво имам предвид? Например, някой може просто да ни пита как си и ние да избухнем. Ами как да съм днеска, така, иначе. А реално ситуацията е много семпла и не е нужно ние да сме толкова да вливаме толкова много енергия в нея. Въпросът е, че ние го правим, защото по една или друга причина ни е натиснат някакъв бутон, който бутон много често е подсъзнателен. Ние не осъзнаваме, че има определени неща, които още не сме отработили. Та идеята е, че тези спусъци наши, които тригърват такъв тип
емоции в нас за някаква семпла ситуация, обикновено могат да ни подскажат и да ни водят към това, кое още не сме преработили. Например, нали, някой да ме пита пак ли ще ядеш еди си какво си и аз да се тригърна, защо ми държи сметка аз какво ям, какво не ям, а то проблема ми като цяло не да е самия човек, защото примерно човека ме пита със съвсем различна идея, за да знае дали да приготви нещо друго. Въобще не намерението, което ние смятаме, че е насочено към нас, но да го възприемам по такъв начин, просто защото имаме проблем с храненето или пък преди сме имали токсична връзка с някой наш близък човек, който е карал да се чувстваме зле за това как се храним. Така че идеята е да се опитаме в тези моменти, в които ни се запали фитила един вид, защото гнева е просто обвивка на нещо, което е по-дълбоко и по-силно. Има един такъв айсберг, който е гняв, върха на айсберга, отдолу всъщност са страх, самота, вина, несигурност. И ако искаме тези неща да ги отработим и те да не ни контролират, е хубаво да ги видим. И тази емоционална реакция, която имаме, обикновено просто е там, защото ни е разбутан кошера, вътрешните кошери от неща, които ние по една или друга причина не сме изпитали на време, не сме изразили и те се трупат в нас, не сме отработили. Всъщност това е начинът на тялото ни да комуникира с нас и можем да се опитаме да ги поразмислим. Например, на сметка този човек просто задава един въпрос, например, в тази ситуация. Наистина ли толкова ме ядоса този въпрос или може би е нещо друго? И какво би било толкова е така? Тази емоция, с какво я свързвам? С някаква емоция, която съм изпитвала преди. Като най-често, нали, тези емоции са ни така насъбрани от самото ни детство. И затова не винаги е лесно да стигнем до разковничето, но мисля, че тези 3 стъпки са много добър старт към това ние да станем една идея по-емоционално интелигентни, по-осъзнати, да живеем по-лек живота, защото в крайна сметка, както казах, емоциите са там, за да ни служат, за да ни помагат и можем да се научим да ги ползваме, да ни носят стойност, а не за да ни взимат от настроението, от енергията или пък да боледуваме от тях. Така че нека сме по-емоционално интелигентни.